Živo, kako ste? Poštovanje, dobro ste? Nešto lošo, te tvoje lošo na tamo ti ne se Dobro. Ajde, što im je tvoj? Što na tamo? Ima već jedno prace to. Pa sve, to će se, daj prvo ovo da go završim, stvarno će to. I svaka samo šinjite tu, bere tu uspuno, ja do ta garaža do što da vidi ima si toga na načalnik. Вие са тук едно пред мен, друго да бъде пред И па градоначалникот не може премиерот секаде да оди. Преди да си грешите има да правите проблеми, ще се тук на кьош. Това прави. Вие наш дойдете, второ не се повърнахте да се думаме реално. Кога трябва ти да бъде? Значи шутел да си подпишете и дека се откажете от... Не се откажа, не се Ето, да се може да се прави улица, защото тук не може да се прави улица на там. Дека е можело е трасирана улица и направена улицата. Ще си направите какво правим? И тук са колеги от урбанизъм долу. Дека са я покушили, да, дека ви се направи канализация. Канализацията не е направена случайно. Ще се подигна за улица. Да. А на тамо каси е башка. Ма това е друга улица. Това е Видосмилски бат. Або не е на там направен, не е само... А това е Грозданец. Различни са улиците, кале? Това са различни улици. Това е Видосмилски бат, това е Грозданец. Грозданец ќе се направи, значи... Видосмилски да там. Ударени 3 месеца ќе се направи Грозданец. Тие деца се спојувале се со пат? Трети райони вие спојувате ли се некаде? Спојуваме се, ама едно на дома. Ја го пред 500 марки. Само ни това, не сам ја ама сега се слече. Значи Сокола не може. Сокола. Ја се наложени, сега вистина да се. Чисто горе, надонде и от тука си за парите излиза там. Това е все после. Ние сме 86-та година приех по този път. Добро. Добро, ќе ви направат чим до тука се дошли валјда. Па ние одиме тука. Да се надеваме. Там не може и даже. Там може да се надева. Трактори, Чим се дошли да видат валјда беки да... Со децени не е правено, не можеме ние се одем на спекуле. Едно Значи, по едно. за Косово заби давме и пари. А не ще ви гледате. Ние даваме по-напред, ще пресичуваме са. Биде и тоа, само трпение. Само трпение. А не, ние собираме. Места да знаеш да ви Ајде, трпение само. Знаеш што, извини, ама